Снимаш ли вече? Готов. Добре. А? Помен ръцете? Жоро... Хвани това! Хвани това! Докато говори, трябва махай за камерата. Направим едната маймунка така. Още не. Ще има някакво. Добре. Здравейте, казвам се Владимир Петков, приятелите ме наричат Каладан и работя като директор продукти и операции в Икономедия. Икономедия е най-големият издател за бизнес медии в България, издава проекти като Капитал и Дневник. На семинарът, организиран от Лократ, ще говоря за атрактивно писане за интернет, като основният ми фокус ще бъде да говоря за контекста. Считам, че контекста е най-важното един текст да бъде интересен, съответно и най-подходящ за своята аудитория. Това е, ще се радвам да се видим. Казаха ли го до сега? Здравейте! Казвам се Борил Карайванов, занимавам се с дизайн. За какво ще говориш? Обикновено говоря за чушки. Какво друго да кажа? Добре. Това е. Привет! Аз съм Борил, занимавам се с дизайн. В рамките на обучението ще говоря за типографика. Ако не знаете какво е това, това е как да направим текста красив. Тоест ще говорим за шрифтове, за подравнявания и за правила, свързани с използването на шрифта. Ако искате да разберете защо Web е толкова грозен като шрифтове напоследък, заповядайте.